Отчаиваш ли се, когато искаш да направиш нещо ново и не ти се получава? Започваш, пробваш, но не става както си очаквала и вътре в теб веднага идва мисълта "не се справям". И въпросът ми е, виждала ли си възрастен човек да се дразни на бебе, което прави първите си стъпки, пада и не може да се задържи? Разбира се, че не, защото всички знаем, че така се учи човек да ходи. А когато ти започнеш нещо ново, нов навик, ново поведение, нов начин да се заявиш, очакваш от себе си да го направиш от раз. Истината е тази, когато започваш нещо непознато, ти си като бебе. Нормално е да правиш много мънички крачки, да падаш, да ставаш, пак да падаш и пак да ставаш. И проблема не е, че падаш. Проблемът е, когато правиш твърде голяма крачка. Тогава падането е и по-болезнено, а и понякога нямаш сили веднага да станеш. Малките стъпки не са слабост. Те са начинът, по който се изгражда устойчивост. А сега ти казвам нещо важно. Ако днес направиш само една супер малка крачка, ти вече си в движение. Върви мъдро.